Здравейте, уважаеми треньори, деятели, приятели на спорта. Здравейте, скъпи деца, родители, ученици, мои спортни таланти. Добре дошли, както вече казах, на големия спортен празник, с който Министерството на младежта и спорта дава старт на Европейската седмица на спорта Be Active 2019 година в България. Аплодисменти за Министерството! Нашия истински думък. Спортувайте за здраве, спорта е радост, спорта е здраве, спорта е приятелство. Успех на всички! Колко е хубаво да има толкова млади хора, деца, изпълнили днес залата. Да, както каза професор Гешев, спорта е здраве, спорта е сила, но спорта също така изисква много дисциплина, много воля, за да се постигнат успехи. Също така, нека да заповядат и нашите спортни легенди, господин Любо Ганев, олимпийската вице-шампионка Йорданка Благоева, олимпийската вице-шампионка Евгения Раданова, бронзовата медалистка Ренета Камберова от Олимпийски игри, господин Ивайло Иванов, който беше на първо място в джудо класациите, и голямата ни надежда Александър Фейгин. Българска седмица в професионалния спорт и започва най-интересната седмица, която е свързана с спорта за всички. Аз искам да благодаря на всички тези, които не подкрепиха, на всички клубове, федерации, институции, най-вече да благодаря на нашите посланици, великите български шампиони, тези, които са дали много за България, тези, които дават и в момента ще продължат да дават. Много трудно е да бъдеш като тях, но нека да дадем възможност на нашите деца да се опитат да се докоснат до тяхното майсторство. Аз благодаря на всички колеги от мен. Аплодисменти за легендарната Йорданка Благоева. Уважаеми господин министър, уважаеми официални лица, скъпи приятели! За мен спорта винаги е бил религия, но аз се радвам, че виждам днеска толкова много млади хора тук, за това честит празник. Благодарна съм на Министерството на спорта, че отделя толкова внимание. На родителите за избора на детето. При теб как беше? Първо здравейте на всички, честит празник и благодаря, че ме поканихте на това прекрасно събитие. За мен семейството играе наистина една важна роля в живота ми, понеже винаги ме подкрепя, винаги вярва в мен, в това, което ще постигна. Ако не беше баща ми да ме заведе на ледената пързалка, аз може би изобщо нямаше да зная, че съществува такъв спорт като фигурно пързаляне. Добре, изключително важно. Иво, при теб, моля те сподели пред всички, които са събрали, пред нашите гости, теб на какво те научи спорта? И какво имаш още да научиш от спорта? Добър ден на всички! Първо искам да кажа, че съм изключително радостен да видя толкова много деца, толкова много родители, които са довели децата си да се докоснат до всички тези спортисти, които са на сцената и много други, които са в залата. Мен лично спорта ме е научил много неща, за което съм изключително благодарен. Това е да уважаваш, да си човек на думата, да бъдеш благодарен към хората, които са ти помагали, и винаги да помагаш на всички останали, които имат нужда от помощ, и дори да нямат, да бъдеш винаги насреща. Супер!